Случвало ли ти се да гледаш стари кинохроники от бригадирското движение? Там заразни бабички за старци. Да, но тогава са били на твоите години и са работили с много ентусиазъм. Искали сте да построят родината. Чувал съм, че имало такова бригадирско движение, но сега вече като е построена родината. Здравейте, другари бригадири! Здравейте, другари бригадири! Отлично отговарят! Никой не знае какво става, ако не ходи на бригада. Те спешните ще отиват на бригада, ние си ги знаем тези, които си кръшкат. Не виждам аз мисъла да ги мразиме, просто да ми бъде ясно тях. Защото според мен те си връзкарите. Тези, които се освобождават, те си фактически хората на директорите. Как може? Драги консумолки, пред вас стои отговорната задача. Да проверим своите редици и до всеки стрък, до всеки грам, да прибираме селскостопанската реколта. Можем да кажем, че софийската младеж с достоинство, с оптимизъм и с увереност навлиза в своя трудов семестър и ще положи още един камък в изграждащата се сграда на бригадирското движение в нашата страна. А да така, ама като ожениш и отиш да купаеш там на нивата, ще ти кажа да купачка. Ма да хама научила стопанство, ама как се научи до стопанство? То сигурно къл няма да ви учи, че стопанство така. Вземиш мутиката и се обърнеш, ще гледаш само напред-назад, няма да се обръщате. И тревата да се оплявяват. Тото тая трева, дето остане ви смуква влагата, силата на зелката. Учили сте го, пак днеска мазолите ще изчезнат вече. Гледай тук. Ен стове при вас и тревата пак я оставяте, но после ще ви връщаме, да знаете. Последно предупреждение вече. Да? Попаеш, плевиш. Да, ми дай мотивата на мене. Нема да бийте високо, нали? Е така, бягай, чакай, палиш. Е така, леки. Ама тук няма зелка? Еми, няма зелка, идете има зелка. Е така се стърви там. Е така, по край не е, лекичко така. Леко. Ай? Нема да дигаш мотивата високо. Да, добре, ясно. А, така, ето. Е така. Ай, продължавай. Оп, стой, да не ме удариш. Няма. Кога ще го изкараме реда? То се напече много и сега ще го готаем за утре. А, не си е. Ти не изпълнявате, майка, какво ми се каже. Момичета и картоводачката идват. Да вадя ли още картофи? Чичо, не е честно. Защото ти има да го викам командира да го оправят, докато не се оправят и ви. А, така ли е, че ще се бъде тия картофи? Ако не се ще ги събира тия картофи на полето. Независимо, картофи, моркови, домати бират. Е, не тежка работа ти, нали, в селско стопанство, особено в зеленчуковата градина, то лека работа няма. Как да има полза? Бабички, я се казва, са останали вече на полето. Младите ни идват в стопанство. Момичета, айде, давайте по-бързо, че трактора ваш чака. Нали, мискат норми на тях, нормите са големи, слънце силно, 5-7 ги пропадат някои от слънцето. А бе, всички деца, какво да ги правиш? Има деца, които не са фащали мутика. Трудно. Защо си изроди и народу, не моя народ, който работят едно време? Това всичко е тръгнало да лежи и да яде и да пие и това ти повече приязима, по-малко работи. Не само тия, навсекъде е таката. Че ми буди сърцето, че се унищожава продукцията. Ние изпущиме майките им, бащите им, за това и они така правят. Ако не са те, не дикам, бащите им трябва да дойдат и майките на тия деца. Не сме истината. Но ние сме виновни, защото ги пуснаме ни. Кой търсите? Емилия Божева. Моля ви се, чакайте малко. Не смятам, че това може да научи някого на работа. Бригада. Тия неща стоят в човека по друг начин създава. Мисля, че който си работи, той си работи. И къде ще се занимават с такава дейност? Освен на вилата на татковите и майките. Така както аз си спомням всички бригади, на които съм бил, вероятно тя ще си спомня нейната бригада. По същия начин. Най-различни преживявания. Не знам училище. Какво толкова смешно? Мисля, че това не е най-важно. За децата ли? Да, не знам кое е най-важното. Много неща са важни. Боряне, кое е училището на Радица? Това е Храмка, 19-та гимназия. 19-та. Попитай кога е родена и това не знае. Това е положението. Не само родителите. Липсаха ми повечето приятели. Отношението им.
към мен и моето към тях. Намерих нови приятели, но не мога да опозная приятел си за 1-2 дни. Или за 10, или за 15. Здраво, командир! Вечерната проверка в първи батальон е проведена. Личен състав е на лице, с изключение на 7 болни. Другари, какво е това огъване? Заработките днес продължават да бъдат не на необходимото ниво. Никакво комсомолско самоуправление. Никакво. Вместо 10 ремаркета, вие правите 4 ремаркета и то с голяма трудност. Има и обективни причини, но главното са, те са от субективен характер. Вие безотговорно се отнасяте към задълженията и към нормите. Голямо лъжене става в индивидуалното отчитане на нормите, особено в втори отряд. Почти половината е само на книга. Някои само се подпират и седят върху кофе. Другари, от утре нататък при повторно положение аз съм категоричен. Оставане до изпълнение на нормите. Дори ако това превишава 8 часов работен ден. Утре, без да съм ремаркета в лагера, да няма прибиране. Иначе ще има излиза на вечерта. Свалям ви две. Пъти един. За София открит. Удовлетворен съм от това, че майка ми, брат ми, баща ми и другите хора ми се ползват в мото. Обаче от една страна ми се потъпква самочувствието. Да ни отнемат от лятната ваканция за бригада, да ставаме в 4:30. Сутрин чай, домати и сирене да се яде. Това е абсурд. Командира се държи малко по... До известен смисъл човек се учи на труд, но по този начин, по който те учат, състави стара техника. Чакаме ремаркетата по 1 час да дойдат, да натоварят картофите. И после искат от нас да сме изпълнили нормата до 12:30. Ако не му провалива живота на човек, сигурно ще се заруби на полето и това е. Ми вижте какво, пенсионерите ще работят. Ние ще твориме, ние сме бъдещото поколение. И хубаво е да има бригади, но изобщо всички бригади до сега не са на нивото, на което сега да отговарят. След като искате от нас нещо, ние също трябва да искаме от тях. Тежко е, тежко. Условията са тежки. Тук е... Изкарахме. Ето, крайно се видяме, че... Имахме тук и разправи. Се налага с някой да се отзоваваме, да се наказваме. Но това не избежда. Това дисциплина, грубо нарушение на реда в бригадата. Има си млад. Получаваме болнични листове, които лекарят казва, че явно са писани така на изуст. Но това си от години. Трудно се изменят тези неща. Работи се стара техника, често пъти чупат се машини, но тези неща са естествени. Вашият труд добре ли е организиран винаги? Не. Еми и тук е също. Тези деца, които си имат трудови навици, ги затвърдяват. Обаче, тези, които нямат, те не са чак толкова малко. Това е, че точно хляба не се изкарва. Много други неща се изкарват по-леко, но вече тук е явно най-трудно. Никъде не са толкова ниски заработките, респективно толкова високи норми, както е селското стопанство, но това е вече въпрос на държавна политика и ние така нямаме. И при всички случаи това е полезно. И за тях като личности, а и което е още по-важно, полезно и за столицата, и за страната. Хайде, бе. Хайде, тук не биеме, не наказваме, предаваме. Има да дъвка, има да всичко. Как беше тинки, бе? Това са един шезове, един за тебе, един за мадамата. Един за тебе, един за мадамата. Колко беха? 24-37-20. Ти ще чакаш, ти най-накрая ще дойдеш. Сега тебе къде те водят? Мен е брат на полето. Тебе те брат на полето? Да, аз съм първи отряд, трета, четвърта. Ако беше набрал още 3 касетки картофи, 25 лева не ти мърда. Айде, че слушаха парите. По един, по един. Курката ви. Да, вашата. Подравни се. Обърни главите надясно. Задните лица вземайте на ръка разстояние. Има все още хора с незакопчени куртки. За вас става дума. Побързайте. Бригада равни из. Драго комендант, първите не са подравнени както трябва. Момичета, какво чакате още там?
Аз сега дойда ви строявам. Първият отряд да вземе на ръка разстояние в сил. Цялата бригада. Равлис! Подрани се първият отряд тука. Я елате вие, когато идвате сега в строя. Елате вие. Бего марш в строя, да ви видят всички нали тука. Бего марш. Чакаме ви 15 минути. Я ви всички напред, не се обръщай назад. Мирно! Свободно! Никой не може да спрем, да напусне бригадата, но такъв човек естествено не може да бъде член на нашия съюз. У нас не е доброволен труд, няма. Не може член на комсомола, който има и правата на граждани на това общество, да не участва и в построяването. Сега кой с по-малко желание, кой с повече, но децата идват. Аз съм убеден, че изчение на времето те разбират, че в последна сметка това е една необходимост. Виждат това положението в селското стопанство. Каквито и усилия да се положат, каквато и техника тук да се предостави, не може. Трудно, трудно без това. Самота, тишина, само тя ни остана сега, а за нас обичта ще бъде пламтяща звезда. Та-на-на, на-на-на, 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 на-на-на. И с нас младостта ще върви тя ръка за ръка, само в нашите сърца ще живее вечно тя. Обичта, обичта, на-на-на.